Буса е даден за почистване на ръжди, основно почистване навсякъде и пребладисване. Взехме го, тръгнахме да сглавяме различни неща по него, калници, габарити и така нататък. Решихме първо да го гледаме, преди да започнем. Така, и какво виждаме? Ето какво виждаме. Трябваше навсякъде всички ръжди, които има да се почистят, да се обработят. Така, дръпваме уплътнението отзад за вратите. И ето резултата. Бладисано по ръждата отгоре. Махнато е уплътнението, защото няма боя по него. И имаше боя. Тръгнахме да бутаме с отверката и започна всичко да пада. Това е цялостното обработване на буса след целият ремонт. Така че правете сметка на какви сервизи оставяте превозните си средства. И поредната простотия е тази пластмаса си е тук. Е тази щипка трябва да влезе някъде тук. Така хората са запълнили дупката с кит, при положение, че от другата страна има същата кора с две дупки оставени. Тук се е запълнили, сега трябва да спрем някак с дупка, да не похъбим боята, да вкараме щипката, за да може да хванем тази кора. Честито!